Здравейте, здравейте и добре дошли на YouTube каналът ми. Благодаря за това, че сте мои последователи и благодаря ви, че следвате и страничката ми, която е във Facebook. Благодаря ви за обратните връзки, които получавам от вас и доколко ви резонират видеята. Не забравяйте, че тук в YouTube видеята са от общ характер, така че не на всеки ще резонира на 100% и не приемайте всичко конкретно и лично, когато става въпрос за общи четения. В личните консултации можете да разберете кога се касае точно за вас. Тогава четем и улавяме единствено вашата енергия и енергията на човекът, за когото питате. Благодаря на моите ученици за това, че са с мен. Благодарим за това, че ми се доверяват за курсовете, за обучението по Таро, начина по който те се развиват, израстват. Радвам се за тях. Това е идеята и това е целта на Таро, за да можем да си помагаме да се развиваме по един или по друг начин. Добре, благодаря ви за всичко това нещо и за отделеното време, което отделяте да гледате видеята ми, да коментирате. За днес съм ви приготвила една тема, дали човекът е привлечен от вас. Вариантите отново са два, първи и втори. Намислете си човекът, който ви интересува, опитайте се да усетите неговият аромат, поглед, усмивка, каквото и да било. Може да си намислите и двама човека. Видеята са актуални във всеки един момент, в който ги гледате, независимо дали е в момента на тяхното пускане или седмица, месец след това. Те винаги ще бъдат актуални за тогава, когато вие усетите и трябва да попаднете на това видео, значи вие имате какво да чуете и да видите. Аз ще започна с вариант номер 1. Само първо искам да видя човекът. Сега преобразувайте си нещата и опитвам се да избягвам да говоря мъжки и женски род, защото това са общи четения. Така че ще видя енергията на човекът към вас, за когото си мислите, за избралите вариант номер 1. Ще видим в каква енергия се намира човекът в момента към вас. Темата е привлечен ли от вас човекът, за когото си мислите. Така че да видим в каква енергия той се намира към вас. За избралите вариант номер 1. Привлечен ли е човекът от вас и неговата енергия към вас. Каква е неговата енергия? За избралите вариант номер 1. Този човек енергийно иска да стигне до вас или в момента се намира на път някъде, където вие сте на разстояние. В момента човекът е в движение, но енергийно този човек би искал да скъси дистанцията между вас, ако има такава. Би искал да дойде да ви донесе едно послание, но на този етап картата ми говори, че човекът някъде пътува, някъде му се налага да пътува и сте на разстояние един от друг. Но това, което би искала, е да дойде при вас, така и да потеглите в една обща посока. Ще видим и по-натам какви са мислите му, но с такава енергия влиза човекът. Иска му се като че ли по-скоро да се видите и да бъдете заедно. Добре, нека да видим сега и за избралите вариант номер 1. Какви са неговите мисли към вас? Какви са мислите на човекът? За избралите вариант номер 1. Какви са мислите му към вас? Хайде, за избралите вариант номер 1. Какви са мислите на човекът към вас? Да, определено този човек е на разстояние, на дистанция от вас и той иска да съкрати тази дистанция, да я няма, защото наистина се чувства привлечен от вас. Иска да ви даде така доста емоции, доста любов. Той знае, че може да ви даде тази любов. И наистина човекът е устремен да скъси дистанцията между вас.
независимо дали сега той е на път, дали в момента сте на някакво разстояние, където сте имали нужда да останете насаме един без друг, но този човек определено е избрал посоката, която да дойде да ви покаже една любов. За него като че ли това да не сте заедно, по-скоро му носи много болка и много страдание. И затова би искал така да... планувал си е добре нещата, как и по какъв начин да се случат, но този човек възнамерява да дойде така и да ви даде тази любов, от която вие се нуждаете и самият той се нуждае. Обмислял е нещата. Това, което при него е било, е имал нужда така от преоценка на ситуацията, на момент на уединение, за да може да остане сам със себе си, с мислите си, да чуе вътрешния си глас, вътрешните си усещания, да промени мирогледа си, да промени гледната си точка и да може да е с много по-ястър и по-бистър ум. За това и виждам идването към вас с тази емоция, бърза човека да дойде към вас. Коя сте вие в нейните очи? Хайде да видим как ви вижда човекът. Как изглеждате в неговите очи? За избралите вариант номер 1. Как изглеждате вие в неговите очи? Как изглеждате в очите на човекът, за когото си мислите и за когото питате? Хайде да видим как изглеждате вие в очите на човекът. Вие сте неговото съвършенство, неговият завършек. Вие му давате една така сигурност, стабилност, място, където той да се чувства наистина спокоен, щастлив. И смята, че това е най-правилното нещо. Колкото и да премисля, колкото и да поставя нещата на везни, разума точно това му казва. Емоциите му го водят към вас, казвам му, на човекът, за когото питате. Емоциите го водят към вас, защото той с вас се чувства абсолютно щастлив. Вие му давате тази пълнота, от която този човек има нужда. Това щастие, тази любов и тази хармония. Прекрасни карти има вариант номер 1. Нека да видим все пак и послание от човекът, за когото питате, защото тук виждам, човекът е доста устремен, така че дали е привлечен от вас, да. И то много, изпитва страшно така голяма любов, положителна емоция, щастие. Той се забавлява. За него е празник. Когато вие сте заедно, за него всеки ден е празник. Добре, нека да видим едно послание за избралите вариант номер 1 от човекът, за когото питате. Послание за избралите вариант номер 1. Послание за избралите вариант номер 1 от човекът, за когото питате. Ето, просто потвърждава се всичко това, което до сега казах. И самият човек иска да ви каже, че би искал да знаете, че никога няма да ви замени, дори да има някакви други отношения, но този човек на този етап и по картите, които виждам, за мен този човек, избор, който е направил, дори да е бил в някакви други взаимоотношения, избор, който е направил, това сте вие. Защото любовта, която изпитва към вас, видяхме щастието, хармонията в мислите и това какво означавате вие в живота на този човек, е ясно и категорично, че любовта и щастието му са с вас, така че той не е готов и не би искал и ви казва, че никога няма да ви замени. Макар че думата никога е доста относителна, винаги Вселената ни изправя точно пред изпитание, когато кажем никога, за да видим дали наистина ще отстояваме това, което искаме, но да, картите потвърждават успех. Желая на избралите вариант номер 1. Прекрасни карти за вас и
нека това партньорство да продължи да съществува с тази любов, която дава заявка човекът, за когото питате. А сега аз ще премина към вариант номер 2 и нека да видим каква е енергията на човекът, за когото питате, за избралите вариант номер 2. Привлечен ли е човекът от вас? Хайде да видим в каква енергия намираме човекът спрямо вас. В каква енергия се намира човекът, за избралите вариант номер 2. Каква е неговата енергия към вас? За избралите вариант номер 2. Каква е енергията на човекът към вас? Хайде да видим какво ще ни кажат картите. Тук бих казала, че висшите сили се намесват в вашите взаимоотношения. Намесват до толкова, доколкото бих казала, подкрепят го. Божията карта излезе тук, която ви дава така един просперитет. Вие и вашите взаимоотношения и енергийно настроеният човек спрямо вас, той знае, че вие сте му като пратени от Бога, като пратени от висшите сили, за да можете да я осъществите тази връзка, да израсне тя на едно духовно ниво, много по-високо. Защото вие сте, и самият човек усеща, че вие сте взаимно свързани един с друг. Добре, нека да видим какви са мислите на човека към вас. Хайде да видим дали е привлечен от вас и какви са неговите мисли за избралите вариант номер 2. Какви са мислите на човекът към вас? Добре. Ще върна обратно, каквото трябва. Аз казвам, то ще си излезе. Втори път се опитва същата карта да ми падне. Добре, хайде да видим какви са мислите му към вас за избралите вариант номер 2. Какви са мислите към вас? Тук обаче друга карта излиза. Добре, какви са мислите на човека, за когото си мислите към вас? Какви са неговите мисли за избралите вариант номер 2? Не спира да ви мисли човекът, не спира да си прави някакви планове за избора, който му предстои тепърва да направи за ново начало. Определено човекът иска ново начало. Преди малко картата, която се опитваше да ми изпадне, на 2 пъти изпадна даже, беше светът, която говори за приключване на един цикъл и започване на нещо ново. И тук картите абсолютно ми го потвърждават. Не на празно тези карти, които се опитват да изпаднат, нали, те също искат да ни кажат нещо. Така че тук определено човекът обмисля и си прави планове как и по какъв начин да задвижи нещата напред. Защото в мислите му, въпреки всичко, че не ги казва, той възнамерява всичко това да излезе наяве и нещата да тръгнат по един нов начин. Ето ви тук отново духовната карта. Явно човекът си изминал пътя, който е трябвало да извърви сам, да си обмисли нещата за себе си и вече е моментът, който назрял да си направи някакви планове за напред с вас и вашето бъдеще. Да. Ще се... Така, може малко да е муден в мислите си, може да не ги показва. Всичко това да, както казах преди мъничко, да е тайно, скрито, покрито, но в един момент то ще излезе наяве, защото човекът така знае, че вие сте свързани. Вселената казва, тези хора са свързани и имат какво още да отработват в тези взаимоотношения. Имат какво още взаимно да учат един от друг. Хайде да видим сега кой коя сте вие в неговия или в нейния живот, в него очи. Хайде да видим как ви вижда човекът, за когото си мислите.
Как вие изглеждате в очите на човека, за когото си мислите за избралите и хах. Да, тук има разочарование и болка. Как вие изглеждате в очите на човекът, за когото си мислите за избралите вариант номер 2? Как вие изглеждате в очите на човекът, за когото си мислите за избралите вариант номер 2? Хайде да видим как вие изглеждате в неговите очи. Твърде много ангажименти. Твърде много така пренатовареност. Този човек, да, за това преди малко се опита да ми изпадне тройка меч. Твърде много разочарование. Някакси не съумявате да пренаредите приоритетите си. Така ви вижда и така изглежда, изглеждате в очите на човек. Твърде много сте пренатоварени, ангажирани, не правите така правилните, не вземате правилните решения, не правите правилните избори. И това буквално ви съсипва и ви убива. И човекът ви казва, колкото и да сте твърди, колкото и да се опитвате да не показвате това нещо, той го вижда, той ви усеща, че ви е трудно да се справите с каквато и да било, с прекалено многото отговорности, които сте се нагърбили, но всъщност трябва да се научите да потърсите помощ, когато ви е необходима такава, просто да заявите, да не се страхувате, защото човекът може да ви помогне. Тук виждаме една така доста бърза, доста така енергия, която ни дава, би могла да ни даде този тласък напред, но трябва да се научите така да говорите, да споделяте, да общувате, да търсите информация, за да можете да тръгнете напред. Така че в това, което той вижда във вас, е прекалена преумореност. Този човек смята, че в един момент вие ще рухнете. Дори да не го показвате, вие ще рухнете. Затова той е готов да ви помогне да се справите с вашите ангажименти и с вашите трудности, но трябва да се научите да искате помощ. Да можете да поискате подкрепа, ако не е помощ, то е подкрепа, независимо дали това е на физическо ниво, на емоционално, но ви трябва просто подкрепа за вариант номер 2. Хайде да видим какво би искал да ви каже сега човека, за когото си мислите. За избралите вариант номер 2. Какво би искал да ви каже човекът сега? За избралите вариант номер 2. Какво би искал човекът да ви каже сега? За избралите вариант номер 2. Ето, когато сте заедно, той ви казва, когато сме заедно, нямам нужда от нищо друго, освен от теб. Затова ви казах, че този човек е готов да прави някакъв избор. Той знае, че вие сте пътя, който така му е даден свише да извървите заедно. Но трудно му е да прости на себе си за грешките, които е допуснал този човек, но вече този човек наистина е осъзнал, че няма нужда от нищо друго. И затова той би искал да присъства така доста осезаемо във вашия живот. Това, което казах тук в неговите мисли, той просто си планува и обмисля нещата как и по какъв начин да дойде и да ви даде наистина това щастие и това ново начало, от което имате нужда. Успех желая на вариант номер 2. Вие ще си прецените дали ще допуснете отново човек като вас и ще му дадете нов шанс, или ще продължавате така да изпадате в тази агония, в която се намирате в момента, защото виждам, че ви е много трудно, поне през неговите очи, той ви вижда, че ви е изключително трудно, тежко и натоварено, с прекалено много неща сте се нагърбили. Така, това беше от мен. Пожелавам ви един прекрасен ден и до скоро. Чао, чао!